Добро утро, много ми се спи. Обаче тази сутрин съм ентусиазиран, защото трябва да сме много ентусиазирани, тъй като днеска ще е най-важната серия за вас. Без значение какъв пол сте, какви сте, защо сте, къде сте, трябва да се научите как да си изберете автомобил, некво МПС, без значение какво е то. Има начин и схема, по която нещата се случват, а не както вие си мислите. Имаме някакви пари в джоба и след 15 минути караме. Нищо не карате. Има си схема и днеска трябва да я следите внимателно. Това е най-важната серия, правена от мене някой. Първото и най-важното нещо, което трябва да знаете, когато ще си купуваме автомобил, и единствено, който и каквото да ви говори, да ви обяснява, въобще не почвайте без да имате тия две неща. Всъщност то е едно. Пари. Долари, марки, евро, каквото си пожелаете там, ако щете и китайски донги. Без пари въобще не почвайте да си търсите кола. Парите могат да дойдат от няколко места. Първото място могат да дойдат от джоба и от портофел. Това е най-хубавото нещо, защото като отидем и почнем да се пазариме с продавача, като види какво става вътре, почва веднага да клека в цената. А като са на мама в джоба е лошо, защото харесва ни колата, пазариме се и не може да я купим, защото мама не я харесва, защото примерно е BMW. Тя си има пък други планове. Хайде бе, маме, ще ти дам пари, обаче ще вземе такава количка, бе. Виж колко ще ми е удобно и аз мога да я карам някой път и сестра ти. Какво сте тия бързи коли? Ами, тя път баба ти с нейните коли там. Пак може баба ми с доматите нещо друго да харесва и да иска. Еми, айде бе, бабе, бе, аз за това ще ти дам парички, бе. Хубава кола да вземе. Мания майка ти, гледай такава голема, да може да събере чушки, домати и с полето да си ходиме. Гледай, руска да си вземе, руска кола. Русняко е голема работа, бе, да знаеш. Та ще я вземеме катикан. Затова цялата пенсия ще ти дава, може за нафта да отива, ама та ще, нема да е она. Ако стане нещо, може да си я ползваме, да се вика така за картофи да вадиме, всичко може да стане. Много хора си викат лизинг. Първо ни одобряват, взимаме парите и тогава търсиме кола. А не намираме колата, пазариме се, занимаваме всички видове хора, ходиме 60 пъти при колата, водиме баба, мама, родата, лелята, котката да види и накрая банката вика, ми ние не мога да ви дадем пари. Още по-лошия случай. Отиваме, гледаме я, харесваме я, отиваме, дават ни кредит, след 3 дена връщаме се. Ама извинете, ама къде е колата? Еми немате, вчера я купиха. Ма добре, аз нали гледах в авто, имаше човек, що сте продали, бе, сега с кредити сте гледай сега какво става, бе. Нищо не засилва повече доверието от капарото, да знаете. Капаро и тогава вече, що годе, може да спите спокойно. Пип, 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 пип. Дали ще фанем нет? Пип. Пип, пип. И без значение къде си, отваряш AutoBG и почваш да си ровиш за коли. Тази джипка кефилите е, брачета. Много яка, гледай, кефилите. И след като станеш наясно какво искаш, взимаш телефона, набираш и говориш с човека. Ама много ли е хубава? Добре. А колко харчи? Да. А колко дига? Да, добре. На кой е била? Сега като продам имам една нива тука. Да бе, не бе, моля ти се, пази ми я. Пази ми я месец, 2-3 ще дойда, аз съм тук съм. Такива глупости не. Когато сме избрали автомобила от страницата и много ни е харесал, оглеждаме добре снимките, да видим всичко адекватно ли е и гледаме откъде се продава автомобила. Защото като живееме в София и трябва да идеме до Варна, ма не сме точно сигурни, защото е снимана на тъмно и там под един навес малко и се вижда стопа, няма как да ни се получи. И затова, моля ви се, адекватно по телефона. Харесва ни колата в страницата, набираме и какво трябва да питаме. Какви са минусите на автомобила, кога и къде може да го видиме. Вие къде беше, бе? Чакай, тук ли е? Та ли е, не? Ти ли си? Добре. Следващата стъпка каква ни е? Да отидем при колата. И там вече има няколко неща, които трябва да знаете. Първо, когато колата е нов внос, много може да ни се иска, но няма как да я караме. Някои автокъщи имат номера, с които може да се пробва, но да се возиш. Както е написано в някои обяви, пробва се от пасажирското място. Такива да се качиме, си даваме газ, няма как да ни се получи. Другия вариант, търсиме си кола, която е регистрирана в България с номера и тогава може да я пробваме. Обаче всеки автомобил си има плюсовете и минуси.
Ако е нов внос, колата ще е била в чужбина на адекватно място, докато тук из Българистан ще са я изкартили от каране, от дупки и ще бъде побългарена. Обаче пък ще спестите от регистрация едни 500 лева. Ама сега тия 500 лева заслужава ли си да ги дадеме или не си заслужава? Ама ще ги спеста. Ама ще е побългарена. Сега ще ви разкажа тук много внимателно какво трябва да гледаме и какво трябва да правим. Първото нещо, което трябва да направите, оглеждаме цялостно колата. Да видиме има ли някакви липси, някакви ръжди, нещо, което ни се струва по-цветно, по-различно, да видим дали е счупено, блъскано, удрено. Преглеждаме колата външно за луфтове. Като отидете и погледнете колата отдалече, трябва да ви изглежда абсолютно еднаква, да няма кривотии. Нещата, които ще гледате, винаги е лицето. Да няма луфтове тук между капака, да няма разминавки между фаровете, мигачите, бронята. Ето, например, тази броня има дребни дръскотини. Замислете се, нали, все пак като отидете си купувате нова кола в кавички на 15 години, не може пак толкова да няма поне забележка. Това трябва да ви навежда на мисълта, че или е пребоядисване, или нещо е правено. Другото, което трябва да видите, когато има с целия набор оригинални ключове, това говори добре, че колата не е минала 6 милиона собственика и не са загубени всички ключове. Един ключ струва пари. Да не говорим, че има ключове и от 2000. Проверявате дали се отварят и затварят всички врати, капаци, предни и задни. И според това как се отварят и затварят, ще придобиете представа нещо да не е имало. Извиняй, да е удря на нещо. Не, леко чукнах, му жулихме тавана. Нали, защото жулили сме тавана, вратите почват да заяждат и да не се отварят като хората. Гледате абсолютно всички луфтове, гледате да няма ръжди. Бати го рулянето, търсиме ръжда в целия плац и не мога да намерим да ви покажа. Само малко тук бомбичка ми е напапила, това, да. Такова нещо видиме ли? Лошо, защото, нали знаете, жена и ръжда тръгнат ли, нема спиране. Едините проблеми, които на нас не ни харесват, те спадат към обслужването и в крайна сметка за тях не може да се сърдиме. Това, което виждаме, може да пипнем с пръст диска, ако не е работила колата, за да не се изгориме, да не е спирала колата и да не се изгориме, ако има ръбче са за смяна. Това ни щети от бюджета. Но в крайна сметка гуми, масла, филтри, спирачки, дискове, накладки, климатици, това са неща към обслужването. И вие не може да искате да отидете си купувате нова кола на 15 години и всичко да е в топ състояние. Защото тя като е в топ състояние, струва толкова, само че е в евро в чужбина. Така че няма как да е в България. Ще си заделиме поне едни 30% от стойността на автомобила за закупуване. Това е много важно и искам да го знаете. Най-важното. Не отиваме, не теглиме 10 000 лева от банката и не си купуваме кола за 10 000 лева. Си купуваме за 7 и 3 ни остават. И почваме. Обслужване, масла, филтри, спирачки и гуми. Нови. Не втора употреба на 6 години, ама аз си взех нови гуми за 30 лева. Не си взел. Купуваш си нови гуми, нови накладки и с това нещо не правите компромис. Защото освен, че застрашавате вашия живот, той си е ваш, проблема си е ваш, вие като искате скочите от моста. Обаче, защо застрашавате и на другите живота? В това съм категоричен и не правя компромис към никой, да знаете. Колкото се лигава и мога да бъда лигоч и забавен, толкова мога да бъда лош и сериозен. Значи, с спирачките и с гумите, шега не бива. Каквато и да е колата, без значение дали струва 2000 лева или 200 000 лева, спирачната система и гумите трябва да бъдат изрядни заради сигурността на всички хора. Да не говориме, че повечето си возите родителите, децата и така нататък. Дали ви работи климатика или левото стъкло, проблема си е ваш. Ако искате, се сваряйте, но не застрашайте живота на другите. Това, че като отидете и колата не запали, когато е в автокъща и е без номера, не се фрапирайте, защото в крайна сметка тези коли седат там и не се карат. Нормално е да не запали автомобила. И като видите, че някой отива да му дава ток, не викате, тя е скапана. Не е скапана. Нормално е колата да не запали след като е седела примерно 5 или 10 дни без да се пали. Всеки е влизал вътре, ръчкава е касетофон, лампион, лампа, елстъкла и така нататък. Но ако дадеме ток и не запали, тогава вече слагаме кабелите и сега ще видим дали ще възпомени. Пипнеш, пали бе! Като сме запалили автомобила, влизаме внимателно в него, дигаме си краката, гледаме да не са ни кални, защото в крайна сметка трябва да уважаваме всеки един автомобил, защото човека го е изчистил, измил и лъснат, за да го видите вие. Когато влезете в автомобила,
проверете абсолютно всичко дали работи. Почвате, елстаклар, клаксона работи, климатроничето, подгрева, гледаме дали светят някакви лампи, гледаме дали са светили когато да дадем на контакт, защото има пенизи да се махат. Сега са такива малко и ширети цигански, дето не е редно. Оглеждаме тавана, да видим дали е виснал и не си бършеме ръцете, като сме пипали гумите после от тавана, ами пипаме с обратното на ръката, да видим дали работят ценниците и са изпочупени разни неща от държачите. Ето виждаме, леко е износен лоста, но все пак не забравяме, че това е кола на 15-16 години. Значи гледате волана в какво състояние, дали е претапициран или дали е изтъркан. Гледаме също педалите в какво състояние са, колко са износени, клавишите и скоростния лост. Само че това е малко така спорно, защото Toyota от 2006 година насам много бързо и се люпи волана. И на всички нови вече коли много бързо им се износват частите. С педалите по същия начин, като отидете и са купени нови гумички, защото китайците произвеждат и струват без пари, как ще познаете дали е износ? С коланите е много тънък момента, защото ако колана не ходи на никъде, значи е била яко удрена, гаронари са пиропатроните, не са сменени и колана си седи така. Това означава, че е жасана. Ако се прибира бавно, не е 1000% сигурно, че нещо е счупено, просто вече е устаряло. Защото си купуваме нова кола, ама втора употреба. Преместваме се отзад, поглеждаме тавана. Не е нужно да качваме и двете крачета с пясъка отзад, да цапаме и да мажеме. Вижте кое работи и кое не работи. Вижте подлакътника и виждаме какво има и какво е счупено. Отиваме отзад, задължително трябва да видим в багажника какво става. Нищо, че си мислиме, че не ни е важно. Важно ни е първо трябва да работят амортисьорите, особено на комбитата, защото обикновено ще ни се счупат главите, в зависимост от модела на автомобила. Има някои, които са ефтини и които са скъпи. След това, какво виждаме? Оригинални стелки. Има ли оригинални стелки? Това е много голям бонус, защото оригиналните стелки, принципно на всеки един автомобил са скъпи. Не си мислете, че струват 15 лева, а другите неоригиналните дори са с риск за живота, защото почваш да натискаш, те се завират под педалите, накрая ще се отрепаш. Ето, какво виждаме тук? Има оригинални инструменти. Отдолу, когато отвориме, виждаме, че си има крик, резервна гума, инструменти, което това автоматично означава, че автомобила не е бил при 6 милиона собственика, не е откраднато и това ни говори, че автомобила явно е в добро състояние. Защото после иначе трябва да си ги купуваме и си ги търсим от моргите тия неща. Отдолу, когато отвориме, при резервната гума трябва да видим пода в какво състояние, да не е изгнил, да не е удрено и да не е блъскано. Тук отпред вече става сложно. Всички отварят капака и почват да гледат. И какво търсиш вътре, бе? Какво търсиш? Ще намериш, бре. Гледате дали фаровете са лепени, щипките, дали са чупени, държачите. Гледате отпред въздухозаборниците, дали са къртени. Тоест това ще ви каже дали е блъскана колата. Мотора трябва да работи адекватно, да не смърди на бензин, нафта и какво ли не. Да няма удари, да не са счупени, да не липсват капачки. След като виждаме, че мотора работи супер равномерно и не помръдва, нямаме счупвания и така нататък, е имало малко ръждичка. Това не е ръждичка. Това, че е напапило, не е като това, дето ви показах преди малко. Това са нормални неща. Колата е на 116 години. Да не си мислите, че като си купувате 3 годишна кола, не е в същия вид. Те новите са трагични. Такива коли харесваме. Легенди! Но не имаме пари за легенда и затова се връщаме на толкова колкото имаме. Имаме 10 и гледаме за 10 и 200. Не, забравяме и отиваме си гледаме оная за 7. След като сме харесали вече колата, преценили сме, че тая е нашата, почваме вече тук са едни такива леко странни води. В крайна сметка, ако сме решили да я взимаме, редно е да я пробваме, разбира се. Аз лично не бих си купил кола без да я пробвам. Говориме с човека, за да види, че е сериозен, оставяме му някакъв процент капаро и излизаме да я пробваме, да видим на какво мяза. Когато колата няма номера, не може да се кара по улиците и затова, ако автокъщата има служебни специализирани номера за това нещо, тя може да се кара само от 3 души, които са в автокъщата, подписват ставени протоколи и излизате на проба. Да се повозите, да видите как вози, тропа ли, чука ли. Ако не, в самата автокъща, ето тук на Горубляне, където ни предоставиха хората колата, може да я пробваме вътре в самата автокъща, без да буксуваме, без да даваме газ, леко да раздвижиме автомобила, за да видим дали се движи. Включваме на първото нещо, което виждаме, е, че хидравликата е окей.
Ето, парктроника се включва и работи. Включиме на задна и виждаме как ни отделя съединител. Вибрира и тресе при дизелите, не е добре, защото е за демпферен маховик и това означава много пари. Ето, караме колата в момента лекичко и гледаме да има неравности. Не да влеземе в 1 метрова дупка да я щупиме, но ето, караме по чакъла и виждаме, че няма абсолютно никакъв звук. Вози колата плътно. Ако може, разбира се, когато ви вози собственика на автомобила, не го карайте да дава газ до край, но го помолете да изреди всички скорости, за да видите как включва. Ако вие имате възможност да я карате, разбира се, всички скорости ги включвате и виждате как се кара. Това е един достатъчен тест да видим, че автомобила е абсолютно адекватен и за момента нещата са супер. Една от най-обсъжданите теми, коя е? Тази с километрите. Сега ще ви разкажа. Много от километрите са върнати. В някои от сериозните страни има дори затвор за върнат километраж. В България не е позволено, но се прави. Обаче, шока сега, че ви шокирам. И в чужбина ги връщат. Чичо Хайнц връща километражчето и отиваме и я купуваме. Единственото нещо, което може да знаете на какви километри е да има пълна сервизна история, да е водена някъде. И в крайна сметка не е само това водещото, бе, хора. Какво като е на 150 хиляди и е била служебна и се изкартили от каране, а какво като е била на 400 хиляди и е карана само по магистрала, защото Чичо Хайнц всеки ден минава по 180 км да отиде на работа. 180 отиване, 180 връщане, 360. Смятайте, математика елементарно е. След като ни хареса колата и сме направили това, което ви казах, и наистина ви е допаднала, какво правиме? Даваме капаро, защото като се разходиме до банкомата и докато се върнем, може някой друг да ни е изпреварил. И тогава цялата тази работа, дето сме свършили с телефонните обаждания, препускането, гледането, пипането, отпада. Даваме капаро и след това какво правиме? Доверяваме се на много отговорен и можеш сервис. Ако ще е официален сервис, нищо че там е по-тегаво, няма да ги плюеме. Организирате транспорт, защото колата няма номера, ако има още по-добре, отивате в сервиза, прави се една работна карта, какво трябва да се сменя, гледаме, смятаме, отиваме и почваме да се пазариме с продавача. Аре сега, моля те се, айде ми свалиш някой лев. Не мога, човек, ти знаеш, там ми е назад. Аз съм взел транспорт, това, тук от една лелия взех. Само жена е карала, човек, не е пушено вътре. Даже беше израснал отпред дърво пред нея. Тя въобще не е карана, бе, чисто нова. Добре, ама аз нямам, разбираш, това са ми последните пари, взел съм назаем, бе, човек. Абе, не е карана чисто нова в Германия. Те са минали едва нема 100 000 км, моля. Ма нямам повече пари, добре, дай, аре, ще ти дам 100 лева, аре, добре. Окей, ама едната гума си е свала, си взема резервната гума. Добре, аре, вземи си резервата. Свали ми плафона. Добре, аре, свали си плафона, ама ще ми поръши една миризливка. Добре, аре, стигнахме ни до сделка. Стигнах. Продадено! Разгеле, най-накрая. Следващата стъпка, след като изпише продадено и сме взели документите, защото са ни ги подготвили от автокъщата, отиваме в КАТ. Редиме се на опашката, го облъскаме се и се почва. Дай аптечка, дай гума, дай теглич, дай мигачи, дън. След като излеземе от КАТ след един ден преживявания там, защото не знаем къде ходим и се лутаме и всяко нещо се сменя през 10 секунди и затова ви трябва и там някой да ви даде акъл какво да правите, защото иначе продължавате да сте вакцинирана кокошка. Като си изкарате колата, сипете и бензин преди това, бе. Моля ви се, обикновено винаги резервуарите са... Нема ги. След като сипете гориво, марш обратно в сервиза, колата да се обслужи и чак тогава почвате да карате. Затова, като искате да си купите кола и ще пътувате в петък за морето, не отивайте в сряда да си я купувате. На един автомобил от времето да го изберете, да го харесате, да го видите, да го купите, да го обслужите и да тръгнете, минимума е 5 дена. И всичкото това нещо, ако искате да го спестите, много е просто. Сега си направя чиста реклама на мене си. Brichka.com. Обаждате се, всичките тия стъпки ги уча вече 15 години и като ви казвам кое е редно и правилно, докато съм си бласкал главата, това нещо съм се научил как става най-бързо, най-безпроблемно. А сега дай как си блъскам главата. Майката, що не ставаш? Той прилага тази кола, сега къде да хода, бе? Какво да правя в този кабе? А къде да хода, бе? А камиона? А какво ще правя? А на къде? Ама тази кола харесвам, ама тя как ще ида? Тия документи, какво ще ги правя? А къде ще ида в КАТ? А добре, ама как ще ида до КАТ? А парите като ги взема, кога трябва да ги дам? Смисъл, той ми дам документи, аз му дам парите. Не, първо дам той ги брой, ама документи, ами той ако ги вземе, ами ако ги открадне, ами какво ще правим? Ами ако ги вземе, аз му нямам доверие. Ами колата ако е нередовна. Ами ако в КАТ ми я вземат, ами какво ще правим?
Затова не си купувайте кола, като си я срещнете на околовръстното с некой дет не го познавате и дате парите, взимате документи и тръгвате, защото ще се наиграете. Аз не съм някакъв страшен критерий. Аз искам просто това да го правя за вас, да ви споделям и да ви давам правилните съвети. Това, което казвам, не означава, че е 100% вярно. Означава, че максимално съм се постарал да е за вас и с каквото мога да ви помагам. Но в крайна сметка, всеки човек е различен и купете си и си изберете това, което ви харесва. Престанете да слушате на хората мненията. Това било скапано френското, италианското, немското. Всяка сутрин вие виждате, вие се возите в нея, така че си купете каквото ви е на сърце. Всеки автомобил има своите плюсове и минуси. Така че ако едното му е скъпо, друго ще му е ефтино. Ако другото ще му е ефтино, това ще му е скъпо. Съветите акъла ще ми взимате, като гледате каналите на AutoBG в YouTube и Facebook, а като има нещо, бричка.com отивам си избирам някакви коли. Сега съм в нивата с колите. Яко нива и сега ще търча да ги видя. Тихуана! Ама ако ми хареса, знаеш какво е готино? Е така я харесах и тая дали ще ми отива. А тая на гаража, а на кафето, а какво ще кажат хората? Хората, а комшията, леле, комшията, ако ме види е с тая, кой свири? Кой свири? Глей, нека, глей, тая е новно сигурно, глей, оказион ба, тая е моята та. Леле, ако я види комшийката, ще се насере от дяд, нема така, глей, щанти. Глей, тук какво става? Всичко в школево. Тюнци. Джанти. Голф тройка автомат. Леле, мале, тази мисъл си я взема. Това бе, бричката. Чакай бе, бричка. Чакай да се снимаме. Стой бе. Така не се прави, защото душа не ми ви остане.